Коста хора, аз съм Viper BG и с мен е Killer 27 BG. Ти не трябва да се качиш отзаде. Кай. Кай, може... Влизай отзаде. То. Аз през тези време нещо чупа с тоби. Може и отзаде, ама трябва да си до задната врата. Кай, така ста. Ай, стига фактя. Следвай ма. Да, стига бе! Сега наистина, следвай ма ти. Ама полицаля? Полицай мен ще следва. Те не е честно Чиско года. Чекай капсула. Какво че да не натискаме с капсула? Защо? Все едно е през... Да, през гонка. Натискай едно бързо лея бутон поне, бе. Аз не го натискам. Той някъде се киширал. Ама ние не може да го видим. Егей. Тук няма стане. Да. Айде, ето ма хвана. Бегай. Опри си колата при алото си и ще избяга, бе. Взими бокса и го приби, бе. Да. Къде си, Ники? Върни са, имаме... Мите, покажи му пищаците. Без такви зве. Мите, обърни някой друго оръжие, ако имаме. То сме изнесли са, честно. Имаме ли базука? Не знам какво можем да имаме. То ще избяга някъде с монстъра. Къде си, бе, писи? Ела тук, бе, бе. Нещо и тук има нитъра. Я вземем с друга кола. Ела, бе. Ти жена ли си или мъж? Ако си мъж, ела при нас. Ние сме с една лада нива. Да. Добре, идете към мен. Ти какъв цвят си? Не знам. Тъмно кафе, дето тъмно жълтото. Идвам много бързо за го пазя. Да. Ама ни се потрошихме. Да, знам. Виждам, че седите на едно място. Не седим. Аз си недалеко, зато и пред теб изглежда, че сме на едно място. При мен се мърдаме. Ние идваме при тебе. И сега ще видим как ще играем на котка и мишка. Газва няма. Котка и пишка. Аз бях зад вас. Ти беше зад нас. Да, точно зад вас бях. Следвахме. Като е синя. Да там, ба. Ари ти ела при нас, ако си мъж. Идвам. Чакай, скри се някъде, бе. Идвам, няма пък. Скри се, бе, ето си идва. Напиши туне. Защо му и туне? Да има там тунинг. Аз съм с монстъра, бе. Добре, бе, чакам мита. Идвам. Аре. Чакам, аз не бе. Мостов, как си измърча? Ела на спаунс едно. Бе, той не е на близко, дай, чове. Върди са, идва. Ето го смотря, как ви го е. Тай как ще излезя. Ката гръбни. Дървото го пречи. То се вкъчи год мода. Нали? Дай, разривявай го, бе. Той съм... Ай, стига спам двойката. Що не умираш? Съм се изсекла, бе.
Ай, стига, Сгази го. Айде, бе, гъмни му колата на то с парухен. Ако иска, къде сама? Не знаеш, че може дойдем. Публика. Миления, няма ли да сядате да пишете? А? Не! Това ще видим какво ще дойдеш. Знаеш, че мога по един начин да дойда. Аз мълчам. Спрашвам се звука. Що? Баба в стая. Гледай си паркуре. Айде, застреля го се едно с пис. Айде, се едно не изведеш с митафана ли, бе? Ти къде бягаш? Бегвам. Паркуре. Айде, виж митафана и всичко да се свършва. И той се по полкавете ходи. Айде, махни си год мода и ние ще си го махнем. Става, бе. Да. Махай год мода. Не на год, като го махнах. Ти махна ли си го? Махна ли си го? Да. Я да пробвам. Ух, чиста. Какви... О. Я карам. Публик сервис. Ох, не. Правиш го. Так, опа, обърках. FBI так трябваше да ги. Да наклоня навън. Изнервна вече. Полиса рейнджър съм аз вече. Но то си вам. Дрифт. Пусни сега. Не, без двойката. Чакай. Без двойката игра. Просто Толкова взех на сирените. Не бе, с цето се пускат. Не с цето. С хъто е. Ох, идва ми и сметафана ли? Е, то ще бяга ли? То тази гонка ще е безкрайна. На те. Дрифт. О, Забавяне или без? ах, фани го тук, бе. Ох, то списка, че не го виждаме. Ай, блъскай. То сбяга. Застрелирай го вече. Стреляй по него, бе. Стига с Стефе! Ай, стига. Гонка ще я направиш безкрайна. Спорт. Макар аз взем вече джетстата. Няма стига с тяхната руки. Напиши не. Никомито не. Давай ти клики. Всеки шира някъде. Посейка ще работа. Не. Е там горе. Ага, бай, нямаме никакви оръжия, само един бокс. Фащай. Обръщай, бързо. Не това. Ай, стига, бяга и тази гонка ще бъде безкрайна, бе. Ти бягане. Уф, вече. Добре, аре, идвам, аре. Ай. Предай се, бе. Имам помпа, е. Ох, обърни на пищаците. Как е толкова сбърз, е? Обръщай на пищаците, никаква помпа. Ай, Ти стига, прибавна бе. мишката, е. Тос как е такъв бърз, е. Ай, Пак си пуснал някакъв хак. махай го, бе. Махай го. Дай ще ни убиш, бе. Добре, аре, план с кола да ме вземете. Ама ти ще ни убиш по това време. Аре, бе, вземете кола. Не мога да убивам. Убил го вече с помпата да се приключва, бе. И то сме някакви... Йо, аз съм полицай, ме подгоня една звезда. Дай, влизай. Полицейска. Ай, тя още ще убият.
Имам пари. Тук няма се намерим, ви се науми. Какво пускаш ти пакети? Това. Я playing. Иди при мен, Мити. Къде си? Ще ме намериш. Давай ретирай. Пак. Чакай, сам кейс. Дай. Идем. Умрах ми. Дай да натиснеш. Вече нямам оръжия. Как му ти го попазва, човек? Спомни си още една полицейска патрулка и пак ще ги имаш, Мите. И мисля това да бъде края на епизода. Колкото 11 минути стана едва. Имаме ли оръжие? Малко трябва да покараш. Чакай! Не трябва да я купим. Задната врата. Да, ти ги имаш. Той си купил. Не, пускай трупото. Хайде сега, Мимо! Видях сата му такта. Той никога не намерим полицейския патрул, окей. Да издуха ми самолета. Но! Ники! Но я бъкна, да? Ай, ще преминем. Пинг, пинг. Мисля вече това да бъде края на епизода. Чао! И се абонирайте за моя канал. Да не спустите нещо. Чао!